И здравейте, потребители на YouTube. Тук сме в Minecraft. И до мен е Кокус. И той ще снима. Колс. Да. Малко налага, тъй като за първ път снимаме и в Skype имам 300 и... да, или 189 съобщения. Още не ще играе с това. Аз няма съм и се спомня. В момента ще кажа с Кичи бой. Друго покажа. IP-то ще бъде в описанието. Някак влезе към това. Списката не свърши. Аз всъщност не бях. То са какво прави 2 часа? Някак не живее така. Не. Старай това. Много логи брат на човеки. Айде, пребих един, виждате. Ще побея бой, ударих на ваша мара, шамар. Това направо го качих горе, видя ли? Ударих го качих горе. Брат, за какво не мога ударя този? Какво? Логи ми я. Край. Мразя, това съм тук да. Мразя, защото има много годен апълс. А не само с хит. Взех брат в майкри. Така с голденки няма умиране. Аз като съм си взел 3 сета. Еми... Дако. Аз чупа тук шивърки, да без да искам Ивент има ли става? Абе. Ивенти в сървъра. Нищо не те чувам добре. Викам ивенти в сървъра, правите ли? И така е нок-нок. Не правим, ама не всеки ден. Кога има админ? Виждате, ще спукам още един, като е. Айде, спукам го. Макар че ми лаги малко. Това ме умира ли? Нещо ми се щупил. Не се. Не го бил човек, казах ти граме на фон. Нищо. Проблема. Къде оставям го? И там е един на стена. Виждам ги двама с общи файн, един няма. Добре, ще откъм удар, като така не взима по-малко. Аз чупих половината тук свят. Не взех пулки. Има доказателства, скрит, че не съм го щупил аз. Това е мой. Малко ми лаги. Всъщност не има. Това не бил човек. Само това.